игра от OZONBG и участвай в томбовата ни за чисто нов Sony PlayStation 4, SuperYak геймърски монитор или ваучер за пазаруване. Всеки месец теглим по 3 печеливши. Онлайн. Получаваш повече. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играем The Forest и преди да правя каквото и да било, искам да ви кажа, че аз съм пълен ретард, знам, че съм, няма нужда да ми го напомняте, да, ръкопляскайте ми просто. Днес не трябваше да има The Forest, трябваше да има една изненада, но поради моята глупост, защото... всъщност вината не е в мен, вината е в... не знам къде и аз, не знам какво съм направил, но клипа изчезна от тази изненада и трябва да го презапиша. През записването ще стане естествено по обикновен начин, просто го записвам наново. И естествено, сигурно вторият клип няма да стане толкова як колкото първият, но поне ще се постарая. Пък да видим, така. Сега време да потваряме малко съндъци. Какво ще правим днес да Фореста, какво ще правим? Ами често казано и аз не знам какво ще правим, просто да започваме. Не трябва вика много, защото почти е полунощ и аз така да... Не знам какво правя в момента, добре. Имаме бомби, знаете ли какво? Знаете ли какво пичвам? Дайте си ходим да търсим изроди. Или най-ново да следим в дупките. Някой ми каза, че в една там дупка. Да, в една там дупка има девета мутанти. Ама не знам коя точно. Тъй че, знаете ли какво? Да се нацепим с много хапчета. Армъра ми е горе-долу добре. Така, армъра ми е добре. Единствено, какво трябва да взема? Така, я да видим какво трябва да взема. Ще слизаме просто, да, дупка ще слизаме. Няма лошо. Skull Lamp. Искам да видя дали имам достатъчно. Добре, поне за един Skull Lamp имам. Трябва ми много молотовки. Трябва да се нацепя като изрут. Освен това, пичове, какво друго трябва да направим? Трябва да намерим пиленца, защото искам да си направя още стрели. И ако мога си ги направя даже огнени стрелички, пък да видим. Толковато сабя покаже, така. Гледам, че съм гладно, да ядем. Е от армъра. What? Помпай! Fuck. Штрак. Нацепих се. Станах майна. Гей, какво става? Просто приличам вече на дърво. Oh yeah! Пичове, проблема е, че не знам какво става, но нещо сезона на птичките подмина и тук няма никакви пиленца. О, пиленци! Ела тук. Абе, чипа ми пиленто, ела. Ела, трябват ми някакви... Перца! Газа! Оттепах ли те? Не. Оттепах ли те? Не. Не бягай си, нигърче! Смръдливо! Уу! Как го праснах във въздуха, добре. Взех ли някой перо? Перца. Какво сега ще ми кажеш, че не съм... Едно перо! Ай, брат, аз имах едно и преди, бе! Само бих пиленцето, аз така не мога да намеря, пък... О, там кацна едно. Момент. Чакайте, че съм ретард и не мога да скача. Качи се, бе. Ла-ла-ла-ла. Аре де майна, къде има пиленце? Знаете ли какво, пичове? Ще слизам без това, имам някакъв флеер, имам флеер гън. Ами... друго нямам. Имам някакви експлозиви за битка. Често казвам, флеера ще ми помогне адски много в тая мина. И кей там, както искате го наричите. Но, каквото такова, просто ще отида така. Да се надявам, че ще успея да направя клипа дълъг, защото много искам да стане дълъг. Често казвам, си нямам никаква идея колко време ще имам, защото... както казах, много е късто, надявам се никой да не ми тропа на стената и да ми каже лягай си, така. Браво, затова ли се качих? Зайченцето бяло, тук си е играло. Къде си, бе? Изчезна, пак и бе. Добре. Искам да го убия той зайче. Абе, това не се отваря. Абе, защо са ми отворени всичките че... What? Ай, тук смърди.
Да. Въжета. Ако стане напечено да се обеся долу. Поне да не ме убият те. Някой ми каза, че тия дет се взривяват, защото има тук дупки, знам. А, мале, помислих го това за някакъв тъп тука. Я им дали мога да вземе още някой череп, добре. Сета! Продължаваме. Влизаме! В една от най-опасните, може би. Също с не, може би, на опасните, но... Сериозно ли се влиза? Use light. Оле, мале, use light. Оле, маже! Fuck you! Защо толкова тъмно? Brightness! Brightness, къде си brightness? Shadows, light. При кой да факт трябва да отговаря за brightness-та? Това и трябва да е? А не. Holy fuck. Ама аз нищо не виждам! Oh. Да, с череп е много добре. Така. То това не че осветява много, но... По-добре отколкото нищо. Не, играм звук не да издавам, просто тих съм като котенце. Така бе, лад, какво стана? Ама... Ще бъда смел мъж! Който се нуждае от памперс! Свършка ми пръчките, пак. Ами ще се върнем за още. Няма да слизам надолу без осветление. Искам после да виждам на къде бягам, защото със сигурност ще бягам. Не, изведнъж светна! Така. Няма значение, казах ви, ще се бавя колкото си искам, няма да бързам с този клип. Ще се постарая да го направя максимално дълъг, така че спъкко пичове. Просто от днес започваме проникването в тази пер... Гущерче, гущерче! Ой, тука, ела. А така. Дай си кожичката. Малко армърче. Бонус армър. А така. Бонукс. Никога няма да откажа бонуксите. Уляля, готово. Е, пинеце, не! Лис, ела. Ела, де. Черна си, не заслужаваш да живееш. Не съм ръстист, просто така го казах, защото ми те отперал. Опа. Тука се фак капнах. Ай, това какво трябва да е, бе? Пали, а така. Дори не ми свърши само гъста в това. Базикам се, тук няма газ. А, бе, тук има пръчки, бе! Пали, ужас. А, бе, тук, защо съм го изтървал това? Чекайте, тук трябва да сложи още едно. Тук тъмно. О, това и мултов ми даде. Ооо. А, вие знаете ли, че другите материали може би няма да ми стигнат? Не... Това. Аз май черепи нямам повече, я да видим. Имам ли черепи? Аз нямам черепи, не знам какво ще правя. Да, я се радвам да ви видя. Здравейте! За първи път видвам на гости! Не сте свикнали аз да ви посещавам, нали? Винаги сте свикнали вие да ми идвате. Хубаво, това го доджна. Абе, тия са интерактивни, бе! Могат да се пазят. Ага! Нуга! Шуга! Улиля-ля! Препечено канибалче. Ай! Вай!
Чакай да се изтърва клавиатурата. Пали бе! Брат, ще те черпя от тоя коктейла, дето гори! Как е Sex on the Beach или какво е? Ами тук е много просторно бе. Проблеми ще бъде, ако я се заселя при вас. Но ме кефи как изглежда. Шипаме по 3 метра. Здравейте. Има ли място за гости при вас? Много бих желал да живеем заедно. Фак. Светлина! А, това го помня! Ето тук! Това го помня място! Я запали го! Да, бързо, бързо да палим. Holy moly. Добре, трябва ми глава. Кинти! О, аз съм милионерче! О, да, о, да. О, тук има дреха. Ото. Ръчичка. Уууу, майна даун. О, каска. Оба, тук угасна. Момент. Що ти там, бе? Добре. Пичове, проблем е, че аз нямам осветление, а на мен спешно ми трябва. Не ще да ходя в някаква пълна тъмница. Така. Помня, че горе май оставих няколко черепа. Така че просто ще се върна. О, светлина! О, живот! Така. Ето тук. Добре. Някъде тук имаше. Имало е трънки. Добре, защо няма, бе? Някъде няма да има. О, ето го. Това е нещо, което търся. Буга-буга. Един череп. Колко черепа взех, бе? Ай, флеер взех, добре. Колко черепа взех? Ай, хед даже. Даже няма ми черепа. Ей, фак. Защо хед сърби? Така. Мръсните чорапи. Толкова съм надъхан, че мине да сляза без такова, но... А! Ето! Един. Добре. Два. Добре. Три. О! Добре, не съм го видял. Пичуем! Готови сме да слезем и да им покажем какво се нарича спартанец в днешно време. Да си сложиш памперс и да се напикаеш долу. Това се нарича спартанец в днешно време. Добре. Лизаме! Нека бъдем войни. Пена, моля ви се, не ми бъгвайте така. Use light. Брат, не съм ретард, но ясно, че си използвам за палката. Абе, аз нямам ли торч, бе? Аз нямам ли торч? Защо използвам това тъпо нещо? Аз сериозно ли нямам торч, бе? Или не го виждам? Добре, защо си мисля, че имах торч? Това е фемерещо, ако някой не знае. А, нещо съм се заблудил. Аз съм заблуден човек. Дайте да вземам пръчки, защото не се знае кога ще ми свършат. Добре, натам знам, че има много зло. Натам има още повече зло. На тук не знам какво има. Още кинти! Ачки просто, тачки! Мале, колко долара направих? 43. Еми, аз всеки път така ще имам тук и... Стана по-богат от не знам. Така. Продължаваме, пичове, с нашето изследване. И ще продължим на тук. От тук, от там и накрая ще умрем някъде си. Вау! Това е толкова яко. Каква трябва да е това? Вау! О, това място не е за мен. Тук трябва да поигра още малко. А, фенерче! Уга? Нуга. О, не.
Не, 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 не. Това място... Абсурд. Ох. Аре, какво става тука, бе? Ох, аз мога се самоубия спокойно с тия въжета. Добре, пичове, може ли да крафнем още едно такова момент? Значи... Добре, нямаме повече глави. Нещо друго няма ли дето да осветява по-добре, бе? А това са тония главичките, добре. Ми често казвам на това. Това няма да ми помогне, затова дайте да го разкараме. Абе, разкарай се от тука. Добре, как мога да го махне се от това? Това ми се закачи и не мога да го махна. Ох, просто трябва да взема някаква... А, разкара се, добре. Еми, ох, това как? Абе, кой пика е тука, бе? Вау! Това змири са... А, пичове, ще се изгубя. А, когато нямам осветление ще се изгубя и... Не искам да се губя. Не знам къде вървя за Бога. Добре, намерихме си пътя. Така. А, видяхме, че в пещерата не е никак лесно, но... Добре. Я се спалнат. А, тъй. Трябва обаче да напъхам адски много светлина. Трябва да осветим цялата пещера, ако искам да успея. Защото иначе, да факт, това е невъзможно. Просто адски е тъмно, пичове. И няма как аз да пробия в тази пещера без светлина. Другото, което трябва да се направя и... Армър, който да бъде от... Това е от кокали, защото той е много по-добър от тоя. Той е просто някакъв дето да ме крие да бъда невидим. Ооо. За него сякаш съм невидим, да. Аф. Това е основният проблем, иначе, така като гледате, успяхме да влезем да убием един-два канибала. И като цяло всеки път така по-малко ще успея. Другото, което е, че ще играя без да снимам много ясно. Днес, както казах, аз съм ретард и просто изтрих другия клип и заради това се наложи така извънредно да снимам на The Forest. Защото следваше да снимам на нея. И затова виждате в момента този клип така. Сега да се върнем в оная база. И както виждате, остават ми тия стикове. За какво са ми, бе? Аз какво съм тръгнал да правя и ми остават един стик? Не знам. Нещо съм тръгнал да правя, аз не знам какво. Добре. Момент. Дайте да доправим колкото мога оградата тук, защото виждате, че има адски много камъни. Другото, което е, мисля да си се тъпна къща долу при канибалите. Да. Това ще бъде много genius идея. Абе, защо взех тази пръчка, бе? Не ми трябва тази пръчка така. Аз караме от тук. Не знам, дайте ми го, нали, в коментарите като идея. Искате ли да живея долу или не? Защото аз няма да живея долу, просто да си направя някаква къща да е сейф. Проблема е, че няма къщи с две врати. Ей, фак. Ако имаш къщи с две врати, ще стане яко. И само да ви кажа, не се чудете защо в днешния клип на GTA косата ми е дълга и сега пак ми е къса и така се редуват нали, в следващите и утрешния клип. Защото просто клиповете са по-стари и аз ги качвам, за да ги гледате. Така. Да оставим този кавък. Че, тук някъде май не довърших. Пас! Добре, довършено всичко. Еми добре, остава ми още малко и това е единствената част от играта, която ми остава. Виждате, то вече е смешно, защото аз толкова много работих. И накрая с 400 камъка естествено направих тая ограда. Тук какво виждаме? Няма нищо интересно. Ей, печо, аз тук ще приключвам с този клип, защото трябва да нафармя много черепи. И след като ги нафармя тия черепи направо слизам долу, естествено ще си направя някакъв сторич или просто
Не знам къде ще ги да, как го казах. Не знам къде ще ги съхранявам, но трябва да събира адски много е такива. Опа, бъднах се така. Черепчета. И пренасяме се долу. Може би ще си направя. Момент да видим. Кои са най-простите къщички, които мога да направя. Small кабин, добре. Може би една малка кабина от 13 лога. Проблема ще бъде пренасянето на логовете, защото адски много логове иска. Тая я направих с 800 лога и ми... Смятате колко време съм я правил. Отне ми доста време. Така. Еми да, това може би ще направя. Една малка кабинка долу, там на онова голямото място. И по този начин ще се ориентирам и ще се връщам. Та това ще бъде всичко това видео. Ако ви е харесало, може да го харесате, доставете ми коментар. И да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Бори чак с мен, ще си ми следващия клип. Чао!